Аз ще играм на Евротрък симулатор. Отдавна съм правил видео, знам, просто нямах време. Но ето, че сега успял да правя. Така че абонирайте се за канала, защото гоним 400 абоната. И на 500 абоната, знаете какво ни очаква. Така, имаме педали, скорост на мост на Logitech, също това. И сега, първо, ако някой не знае как се кара с скорости, сега ще му покажа с... Значи, не знам защо, но... Ето тук са тези... Скорост... Като сменя скорост... Така се казва. Съединител. Включвам на първо. Леко отпускам и давам газ. И почвам карам и така, между другото, мога да се научиш да караш, което е яко. Карам с скорости, нямам автоматични в тази игра. Ето тези. Така че ги игнорираме. И да почваме. Така, аз съм почнал, но обърках пътя. Сега, както виждате, карам на трета. И мисля да смена на четвърта. И аз на втора съм сменил. Пак на трета. Така обръщаме. Сега, на камионите разбрах от братовчет ми, че трябва много близко седно ще го удара. Защото дърпам доста големичко ремарке. Чай да включа на първа. Давай. Още малко. Давай, обръщам. Оп. Ей, това беше малко рязко. Добре, нека обърнем тук са. Опа, аз загледах камерата. Ай, и да му го изместа. Добре, сега задна скорост. Ще помогне малко с клавиатурата явно. Как беше задната, бе? И задната, що не ми бачка? Тискам надолу и задна. Съединител. Що не става? Тискам. Първо го направим на свободна. Така. И сега натискам съединител. Долу. Оп. Защо на четвърта? Добре. Настраняваме. Долу. Абе, нещо тук. Се ба. С мене, бе, брат. Натискам съединителя. Долу. Yes. Еро едно. Било е леко настрани. Така. Оп. Съединител. Вой, бусна си ремаркето. Първа скорост. Давай, бягай. Аз сега не знам хора как снимам, обаче аз това се блъскам. Как да снимам? Събрат, откъде ударих? Добре. Така. Пак задно.
съединител. Това не ми харесва обаче. Коста с това не марке, бе. Добре. Така. Мисля, че давно. Дай назади! Ще рестартна просто. Мамко. Шофиране. Товарна. Доставка. Най-скъпото е тук. Имате отмени доставка. В и минус. Взеха ми 12 000 евро. Сега съм минус. Товарен пазар. Ай, въй са да не стане същото. Да. Хора, ще опитам някакси така да карам. Явно няма да стане. Добре. Сега. Добре, аз нали имах една стойка. Ще я сложа етка на стола. Сега осъзнах, че нямаме, виждате педалите. Признах, че ще го бутна малко по-натам. Пак не се виждат, но пък поне ще ми се виждат двете ръце. Надявам се, да. Така. Сега. На къде сме? Защото аз не виждам. Къде сме, бе? Трябва да върнем камиона. Ауч. Защо съм аварийни, бе? Оставе! Съм аварийни. Оставе! Въй, то камион сам... Добре. Това ще е трудна работа. Не. Завиваме. Колко ремаркета сме? Ние нищо нямаме. Ремарки още, бе. Сега отиваме да вземем ремаркето. Ентър. Ставки. Какво? Така. Сега сме на ляво. Сега сме на първа скорост. После ще сменим. Вайка ще удара знака. Не, аз пък нямах ремарке, верно. Втора. След завоя на трета ще включа. Добре, бе, коста тук, бе. Не. Задължително съединител.
Пази. Аре бе. Аре. Така. Що това се отмести, бе? Това буквално е във въздуха. Добре, само мисля, че е по-добре. What? Защо ми пада това? Буквално се срязал в него. Оста тука. Не. Оста с това нещо, бе. Добре. Моля те, влез вътре, бе! Ах, то каден кабел. Влез. Добре, бе, защо така става, бе? Буквално тия изобщо не държат. И ми се щупи, гледайте. Те кога трябва да го стегна това нещо? What? Трябва. Вижте това как не се мести. А вижте на другото как е. What? Не, това се мести, бе. Ама това квадратче, вижте, леко се мърда, а това въобще не мърда. То е щупено. Гледайте. Тука. Оста тука е. Странна работа. Кабелите ги махам от тука. Слагаме, нали? Всичко точно. Тия отдолу трябва да минат. Да си минат. Долу. Тук трябва. Те защо отиват отдолу? Това квадратчина и трябва да е под него. Че май разбрах проблема. Май. Аре бе, маняк. Просто отиди натам. Добре, Макс го махнах. Сега го слагаме тука. Че да видим отдолу как е. Оправих го. Мазнавате. Видеото цялото минало в това. Добре. Защо не му мръднал тука? Добре, мога. Съединител. Де? Първа. Дай! Аре, маняк. Аре, бе, лек. Добре. Той господи! Накрая се движа повече от 10 км. 9 е. Дори с 10 не се движа. Втора. Той това се мести, брат.
с тия технологии работи много ме изнерват. Много ме дразнят. Тук всичко е както трябва. За какво се мести, за какво се блъска. Ще мина през тротуара. За да блъсна, да не си убия камиона. То не, че така няма го убия, де. Пари трябва всичко за сега. Ще пия вода. Ами хора, това беше от видеото. Не успяхме да направим всичко, но имам 1% на телефона, така че след всеки момент ще се изключи. Така че всеки момент ще се изключи. Да снимам още колкото мога. Да видим дали поне ще вземем до края на видеото камиона. Дай. Това е 1%. А, не 11, бе. Съм много сляп. Ауч. Сайк. Какво? Да, моя грешка. Мислих, че има път тук. Моя грешка. Аз без чула нищо не виждам. Първа. Давай. Дай, бе. Ай, дай му газ, де. Що не ми тръгва камиона? 1 километър успяхме. Така, честите да погледна отблизо, защото съм сляп. Така. Просто, ви. Не. Стига. Камион ми е почти заразрушен. Какво? Ще ми дава нови пътища, бе. И 11 км. Това не е много. Shit. Добре. Странно. Масна батио. Ами хора, това беше от нашото видео. Не успях, нали, да направя нещо, защото реши точно по време на видеото това да се включи. Така че чао от мене и пишете долу в коментарите, ако искате да правя първа част или на Forza Horizon 5. И нека това видео събере доста лайка и се абонирайте.